Здравейте! В това видео ще разгледаме как работи цикъл for в програмирането и по-конкретно в C#. Идеята на цикъл for е да накараме компютъра да повтаря някакъв код, т.е. да го изпълнява много пъти. Например, всеки път, когато търсим дума в текст с Ctrl+F, това, което прави компютъра е чрез цикъл да обходи текста дума по дума и да провери дали се среща търсената от нас дума. Или когато търсим в търсачката на YouTube някой клип, това, което се случва е, че търсим чрез цикъл из всички клипове в базата данни. Също така, когато искаме с едно натискане на бутон да отпечатаме 100 страници, това отново се случва с цикъл, страница по страница. И това е нещо, в което компютрите са много добри, защото не се уморяват да повтарят едно и също нещо отново и отново. Нека решим една задача, в която се изисква повторение. Искаме в етикет да се отпечатат всички числа от 1 до 20. Като първо ще решим задачата без цикъл for. Слагаме си етикет. Така, и в него пишем label текст присвоява 1, label текст присвоява 2, label текст присвоява 3. Така, тук ни излиза една грешка, че не може да конвертира от int към string. Това е защото тук в лейбъла очаква да му подаваме някакъв текст за отпечатване. Ние му подаваме числа. Значи преобразуваме от едно от число към текст. ToString. Това ToString всъщност превръща числото 1 в символа единица. По същия начин за 2 и за 3. Да видим какво имаме. Така, за сега имаме само 3. Това е така, защото операцията присвоява или равно работи последния начин. Изтрива старото съдържание и върху него записва ново. Тоест, ние първо изтриваме това label 1, което го пишеше и върху него записваме 1. След това изтриваме това 1 и върху него слагаме 2. След това махаме двойката и върху нея остава само тройката. За да оправим това, си добавяме в началото label 1 текст плюс новото съдържание, което искаме. Тоест имаме старото съдържание до момента и към него добавяме 1. След това към това 1 добавяме и 2 и вече към тези 1 и 2 добавяме и 3. Ето така, старото съдържание плюс 3. Да видим. Така, ето сега имаме label 1, 1, 2, 3. Значи трябва да махнем label 1 и да си сложим интервал между числата. За да махнем label 1, слагаме label 1.text, присвоява празни кавички. А за да имаме интервал, ето тук си добавяме кавички с интервал в тях. Плюс кавички с интервал. Така, и ето вече имаме числата 1, 2 и 3. Така, само малко да си оголемим лейбъла, да се вижда по-добре. Така, и остава да си копираме това нещо до 20. Така. За по-лесно копираме си ги от 1 до 10 и само добавяме една единичка в началото. И ето виждаме числата от 1 до 20. И това ни отне 21 реда код. Сега да видим как можем да направим същото нещо с цикъл for. За целта ще забележим кой е кода, който се повтаря и ще го сложим в един цикъл. Очевидно кода, който се повтаря е 20 пъти този текст. Label 1 текст плюс някакво число. Значи, за да имаме цикъл for, пишем for и два пъти tab. For, tab, tab. И се генерира автоматично ето този код, който е структурата на цикъл for. Ето това цялото. Така, ние в него казваме този итератор и от колко да започва и до колко да стига. Значи имаме начална стойност
И слагаме 1 и искаме да стигаме до 20. И да бъде по-малко или равно на 20. Така, взимаме този код. И тук на мястото на 1 поставяме това и. Итератора и, който всъщност се променя от 1 до 20. Този код вече не е излишен. И програмата ни стана само 3 реда. Ето, отново се случва същото нещо. От 1 до 20 отпечатваме всички числа. Нека да разгледаме по-внимателно за какво служи всеки от трите елемента на цикъл for. Първият казва от колко да започваме, колко да ни е началото. Вторият казва доколко да стигаме, какъв да ни е края. И третият служи за стъпка, да казваме колко да добавяме всеки път. В случая и++ означава, че всеки път добавяме по едно. Ако искаме да отпечатаме в друг лейбъл само четните числа, 2, 4, 6, 8 и така нататък. Значи какво правим? Слагаме си лейбъл 2 и в него искаме само четните числа. Значи пишем for tab. И щом искаме само четните числа, значи първо започваме от 2. Така, искаме отново да стигаме до 20, по-малко или равно на 20 и вече стъпката ни е и равно на и плюс 2. За да може всеки път да добавяме 2 към числата. И вече отпечатваме в label 2. Значи label 2 текст изпява старата стойност, label 2 текст, плюс и точката string и празни кавички. Така да видим. И ето започваме от 2, само четните числа и остава да си изтрим label 2. Label 2, точка текст, присвоява празни кавички. И ето вече всичко изглежда наред. А ако искаме сега да отпечатаме в label 3 само нечетните числа, 1, 3, 5, 7, 9, така значи отново ни трябва цикъл for. И нечетните числа отново са през 2. Добавяме по 2 всеки път. 1, 3, 5, 7 и така нататък. Значи тук и-то ни трябва да бъде и равно на и плюс 2 отново. Така, и ще започваме този път от нечетно число. Значи от 1 и стигаме до 20, например. Сега още в началото ще си сложим label 3 текст. Присвоява празни кавички. И тук даваме label 3 текст. Присвоява label 3 текст плюс и точката string плюс кавички за интервал. Да видим. И ето ни само нечетните числа. Значи от 1 до 20 и плюс 2 на всяка стъпка добавяме по 2. А ако искаме да отпечатаме всички кръгли числа през 10, 10, 20, 30, 40 и така до 100. Така, слагаме си нов лейбъл и в него слагаме лейбъл 4 текст. Така, и след това цикъл for. Значи, за да ни бъдат през 10 числата, тук и-то ни ще бъде и равно на и плюс 10 на всяка стъпка. Започваме от 10 и накрая стигаме до 100. Слагаме по-малко или равно на 100. Така, пишем label 3.text, присвоява label 3.text и кавички. И ето ги 10, 20, 30, така, всеки път добавяме по 100, започваме от 10, стигаме до 100 и на всяка стъпка добавяме по 10. Също така може да искаме да отпечатваме числата отзад напред.
Да речем от 10 към 1. 10, 9, 8, 7. Там в лейбъл 5. Първо ще слагаме лейбъл 5. Сега празни табички. След това for, tap. И сега искаме от 10 да започнем. Значи започваме от 10 и стигаме до 1. Само че искаме да го изпълняваме докато е по-голямо или равно на 1. Значи тук разменяме знака. Докато тук винаги беше тръгваме от 10, докато ито е по-малко или равно на 100. Тук е обратното. Тръгваме от 10, докато е по-голямо или равно на 1. И тук вече на всяка стъпка и е равно на и минус 1. Всяка стъпка вадим по единица и тук имаме label 5 текст, изстоява label 5 текст плюс и плюс кавички за интервал. И ето как се получава от 10 към 1, всеки път вадим единица. Да видим друга задача. Искаме да отпечатаме един текст 50 пъти. Например, PTG Враца 50 пъти. Тук ще слагаме нов лейбъл. Щом искаме да отпечатаме много пъти текст, значи отново ползваме цикъл for. For tap. Щом е 50 пъти, значи че правим един цикъл, който да се изпълни 50 пъти. От 1 до 50. И това е label 6. Значи пишем label 6 текст, присвоява label 6 текст плюс текста, който искаме да се отпечатва. Ето ги е врат. И за да бъде на нов ред текста, тук му добавяме плюс environment.new line. Това е знака за нов ред. Environment new line. Видим. Така, трябва да махнем това label 6. Така, и текста ни излиза много пъти. Остава да си преброим дали са точно 50. За целта ще си добавим един брояч на списъка. Значи ще имаме 1 PTG, 2 PTG, 3 PTG и така нататък. Значи, махаме това label 6 в началото. Така, и за да имаме брояч, всъщност ето тук преди текста, всеки път преди да отпечатваме текст, слагаме и toString. И имаме старата стойност на лейбъла, плюс числото и текст. И така, текста върви надолу. Тук само трябва да имаме предвид, че трябва да бъде по-малко или равно на 50. И така, в това видео разгледахме как цикъл for ни помага да пишем по-малко код, като компютъра се грижи за това да повтаря едно и също действие много пъти. Видяхме и как контролираме всеки от трите компонента на цикъл for. За начало, за край и за стъпка.